Здравейте, драги колеги и приятели! Вие сте с канала на Моите рибари и днес ще ви представя една, надявам се, много интересна за вас тема. Темата на днешния клип ще бъде стрит фишинга в нашата столица, а именно град София. В град София има множество водоеми, като в много от тях, за съжаление, няма популация от риба. Но има няколко, в които се развиват най-различни видове риби, както мирни, така и хищници. Ние днес в това видео мислим да преследваме хищниците, а дали ще имаме успех, моля ви да останете до края на клипа, за да разберете. Ако сте нови в канала, се абонирайте за него, натиснете един палец в подкрепа, надявам се да съберем поне 80 на този клип и разбира се, коментирайте дали ви хареса този клип. Сега искам да ви обясня малко повече. Видовете, които ние ще преследваме, ще бъдат предимно хищни, като някои от тях са щука, костур, блек бас и разбира се бяла риба. Не знам до кои ще имаме възможността да се докоснем, но почти съм убеден, че ще успеем да хванем някоя риба. Водоемите са най-различни, тактиките са най-различни, но какви са те ще разберете в по-нататъчен етап от този клип. Пожелавам ви приятно гледане! Добре! Бах тя! Повек, какво ще кажеш за тия силикони, бе? Не как, бе? Само, че ти е паднал силикона. Его е, е тука! Фащай го. Дай тройките. Ага, добре. Бати кенефа, бати. Та стрелях до вода на тъшак. И това хванахме камера. Пази, видя ли го това? Това не е реално, пичове, не е реално това нещо. Дай си камерата. Който си го може, си го може. Чакай. Штука на ривърто си червея, брат. Аутизъм. И то на лак си ворм. Чакай малко. Чакай малко да те сим. Една симка ти направя. Чакай. Приятели, моля да ни извините за бурната ни реакция, но поради факта, че уловихме щучката на място, в което не очаквахме да уфанеме щука и разбира се, приламката, на която е абсурдно да бъде уловена щука, ние просто умряхме от кеф. За съжаление, не разполагах с екшън камера, затова снимах малко видео при изваждането и една-две снимки. Рибата си плува обратно във водоема. Вътре съм, приятели, първото щукле за деня. На спинер байт на сакура, каджун. Е, откачи се. Нищо, тя беше много малко. Поне знам, че имаме удар, да. Да дигнем се адреналина на секундата. Гледай, на първо минаване. Е, това са штуките, бата. Чисти проклети. То това беше някакво бебе, бе, от най-древничките. Ехе, да. Ева, бързо ще тракнеш една снимка, че не е телефона в мене. Иди, бързо.